И здравейте хора! Днеска игра на стила Brainrot. Може да ми видите всички Brainrot, знам малко са гадни, но нищо хора. Сега дойде фишинга, може малко да ловим. Момент. Ето. Нямам 15 рибър, да знаете. Ще ловим вътре в базата, защото така е най-добре. Точно върху това ще ловим. Е така. Утре аз климна парите, хора. Дай ми не. Краболи монета. Ще го задържа. Пак е нещо. Аз имам две лосор калеритус. Тралео, тралео, не. Тралео, тралео, селвам, не ми. Това е много тъпо. Даже и краболи монетата ще селна. Освен ако някой не ги иска. Но вече ги селнах. Може би е това лосор калеро. Нещо си. Лосор калеритус, де. Или може би лодката Грапус медуси също става. Трябва ми още 3 брейнрота за атлантическата база. И за това. Аз съм в направят лобито на един човек. Ако Джойни ще левна играта, защото той е много добър, но ще ми вземе брейнротите, защото аз го знам. Селваме тралалита тралала. Това ще е видеоклип, няма да е шорт, да знаете. Благодаря за миналия ми шорт, дето е 2000 показвания. Много ви благодаря. Плюс 5 subscriber. Thank you. Тролимеро. Момент. Кога свършва фишинга и затова ще... Да, ще като свършва... Няма гледам кога свършва. Защото телефона ми е малко счупен и не се вижда. Дай ми нещо хубаво. Краболи монета. Селвам. Баста, бързо я заключвам. Така. Аз трябва ми трезно струцо турбо, хора. За рибърв. Така. Ще ми даде нещо, карно вече. Какво ми даде? Белуга. Ще го да задържа, защото да правим парички. Искам Лос Тралалеритус. Това ми е най-доброто нещо, дет ми даде. Това е Extinct Тралалеро. Така. Защо толкова бързо? Не ли е за 15 минути това? Сериозно ли е? То не беше... Хора, не ли е за 15 минути? Пишете в коментарите за колко минути е фишинга. За да разбера. Защото беше аз помня, че е 15, ама мой да нещо да греши. Аз имам ли колело, бе? Не! Хора, махнало ми се колелата! Я, моля, крафна нещо. Тик-так сахур! Ми трябва каледон. Да, аз нямам тик-так сахур. Може да мони мен, ама няма ми трябва за нищо. Колко става? 44 минути. То мой да е починал, просто на мен да ми е забила играта. Слагам си. Бъгва ми е ужасна играта. Чуйте, що ми е толкова бъгаво, да знаете интернета. Най-последнияърнар е час 730 милиарда. Само толкова. Аз не правя толкова на секунда, бе. Сега ще ви кажа колко правя на секунда, мисля, че.
Значи правя някъде около 30 милиона някъде на секунда. Сигурно. Да. 30-40 милиона на секунда. Ох, искам да пробвам нещо. Така, сега. Я. Ето. Не успях, хора. Няма го праска. Така. Хора, 20 сабскрайбъра и правя фейс ревю. Ще ми видите лицето. 20 сабскрайбъра, 20 абоната ми трябва. За 20 абоната правя фейс ревю. Така че очаквайте го след няколко време сигурно. Само дано да видя да не е влязнал някой, че той вишаните и аз и всеки момент някакъв може да джойн. Да влези. Това ми е коня. Това беше Пипи Киви. Какво трябва за къпкейк колала искам да видя? Пипи Киви там. Кака го сини. Бананини. Те са хора, тралалео и тик-так са хора. На мен, ако някой има оркаледон, може ли да ми го даде и тралаледон и лос примус? Трябва ми за атлетическата база. Но трябва да имате това приятел, защото аз няма как да ви джойна. Трябва да се направим просто приятели хора. Или да. Отивам на третия етаж, като няма нищо. Ще ви подскажа, аз съм в 5 клас. 5 клас. Тя брейда, аз съм се и бърфнал с тях, ама не съм ги загубил, защото един приятел ми ги взе и ми ги върна. И затова някой ги загубих, защото нямаше място. И затова. Иначе цялата ми база, аз нямам място в нея, имах много място и затова. О, я! Фишинга няма да снимам за толкова време. Аз нямам никакви робъкс, прав. Улиц. Вижте го това, 3 трилиона на секунда. Виждате го това за стиловете. 130 хиляди. Добре. Така, хора, я. Ето, даже съм на 12, може да ви видите. Това тралале, колко ми прави на секунда? Чакай. 54 милиона на секунда, хора. Това много ли е според вас? Пишете в коментарите, ако е много на секунда за един брейнрот. До вечера очаквайте едно видео на, може би пак на стила брейнрот, не съм сигурен, ще го измислиме. Ще го измисляте. Момент, хора. Добре, всичко имам. Ако се чуете, що всички като влеза в сами в това в инвентаря, защото съм на Адоба и те веднага ми се купуват. За това. И така. Клеймам си парите в момента.
Така хора, това беше от мен. Чао!